Тази година Деси Куртева стартира кампания за безплатен достъп на всички първокласници до детски отдел на Общинска библиотека Искра, Казанлък. Зад идеята на кампанията е желанието на всички деца да имат равен старт и да открият любовта към литературата. Една дама, която се казва Деси, е решила да ви подари по един безплатен абонамент за библиотека Искра. Сега ще ви раздам по едно талонче, с което ще дойдете в библиотека Искра, когато научите буквите и може да четете. И когато тази госпожа ви даде един списък, предполагам, че ще има такъв. Разбира се, на края на годината. Ние ще имаме всички книжки от списъка. Някой от вас е в библиотека Искра? Да! Да дигни ръка, колко сте идвали? От детската градина? Да. Сега вече ще идвате като ученици, защото ще може да четете, нали така? С тази карта хващате баба, дядо, мама, тати, вуйчо, леля, който решите. С това талонче идвате на втория етаж в детски отдел на библиотека Искра и ви издават една безплатна карта за цяла година. 520 са първокласниците в 8-те училища на територията на град Казанлък през новата учебна година. Инициативата дава възможност на всяко дете да избира и чете книги цяла година. Графичният дизайнер Ваня Маркова също се включи в каузата, като сътвори уникални, пъстри информативни книгоразделители, които бяха раздадени на децата. Библиотекарите Катерина Трендафилова, Галина Николова и доброволецът Мариана Енчева посетиха 8-те основни казанлъшки училища и зарадваха с прекрасния подарък всички първокласници.